Здравейте, радвам се да се видим отново, но за тези, които за първи път ме виждат, казвам Росен Мамаров, от град Варна съм, на 59, не навършени си още, ще ги навърша на 1 декември, но това не ми личи, естествено. Защо? Защото днес отново ще говоря за една, може би най-любимата ми тема. Това е познаването и използването на етеричните масла, което промени изцяло моя живот. Всеки от нас има случки, действия, думи, които са давали, може би, нова насока или нов прочит на минали или настоящи събития. Но при мен среща с етеричните масла беше абсолютно тотална промяна на живота. Тотална промяна, казвам. Защо? Защото от запознанството ми с тях, моят живот тръгна в съвсем различна друга насока. Да, бях само 140 кг, сега съм 92, вече повече от година и половина. Не само задържам килограмите, но и започвам да структурирам по нов начин моето тяло. Хареса ме да се чувствам млад, жизнен, енергичен. И това тръгна откъде? От запознанството ми с етеричните масла. И то беше само първата стъпка, първият ласък към цялостната трансформация, към цялостното изграждане на един нов живот. Защото след като започнах да ги използвам, първо, станах по-положително емоционален, така да го кажа, по-спокоен. Започнах да спя, да се наспивам, започнах да мисля по-трезво. Впоследствие дойдоха и физическите ползи от етеричните масла. Постепенно успях, крачка по крачка, разбира се, да изтегля навън от живота си цялата химия, която използвах. Това са и лекарства, и препарати за лична хигиена, и препарати за хигиена на дома. Като малко по-късно беше и реших, че прекрасното ми тегло 140 кг вече не ми подхожда. Етеричните масла ми помогнаха и да започна да оценявам по нов начин храните, които приемам. Благодарение на тях тялото ми оценяваше по друг начин приема храна. Постепенно отпадаха храни, които не са му нужни на моето прекрасно тяло. И така пак казвам, етеричните масла бяха само първата стъпка. След това се появиха и други, случки, стъпки в живота ми, които надграждаха познанието на етеричните масла. На първо място дойде правилния за мен начин на хранене. Тук е време да вметна, да спомена. Аз много често го пиша и го споменавам, когато работя с хора. В момента е много популярно да имаш гуру, водач, водител, учител. Но, за да може един човек да ви води, на първо място той трябва да препознава прекрасно вас самите. Което в нашия забързан свят е доста трудно. Но човека, който познава най-добре вас самите, сте вие. Така че вие можете да прецените кога, какво, защо. Било то етерични масла, било то начин на хранене. Да, бяхме стигнали до начин на хранене. Не. На мен наистина ми попадна начин на хранене, който отговаряше на моя начин на живот и на поведението на моето тяло. Затова, когато аз говоря за всички неща, които съм научил, е не за да бъда гуру и водач, а за да предам опита,
който съм натрупал. Удоволствие за мен. Наистина вече 6-та година имам огромното удоволствие да изучавам и ще изучавам въздействието на етеричните масла върху цялостното ни ежедневно поведение. Не искам да деля физика, емоции, умствено поведение. Затова казвам целият ни жизнен цикъл, всекидневен жизнен цикъл. След като се докоснах до ползите на етеричните масла, казах, промених начина си на хранене, трябваше нещо да надградя. Така дойдоха тибетските упражнения за емоционална зрялост, запазване на здравето и възвръщане на младостта. Тук е място да благодаря на Иванела Стаматова, която като един истински учител ми предаде своето знание, за да мога аз да го усвоя и да усетя силата на това, което ми е дала. Силата на нашето енергийно тяло. Прекрасно се чувствам. Тези, които са се докосвали, защото, между другото, аз пожелах, получих одобрение Кремена Денс център всяка събота 9:30 часа сутринта да преподавам това, което съм научил като тибетски упражнения. Тибетски упражнения за лимфна система, общо здраве, емоционална стабилност. Лимфна система. Ето още едно нещо, за което ми беше, благодаря, казано, че трябва да усвоя колкото се може, за да мога да го предавам. Тая лимфна система, недооценявана система в нашия организъм. За това ще говорим в едно отделно видео. Не сега. Липсваше ми още нещо. По-широк контакт с други хора. Това се случи благодарение на Open България, създадено от Диана Коврижних. Едно място, на което хората се срещат, говорят, биват изслушвани и слушват, за да могат да опознаят хората, които са около тях, от среща до тях и в един, може би, последващ момент от живота да могат да им помогнат или тези хора да помогнат на тях. Ето виждате как нещата се наслагат едно след друго. Навсякъде аз съм с етеричните масла, защото те ми помагат и за лимфната система, и при обучението и изпълнението на тибетските упражнения, и в контакта ми с хора в Open България. Последното за сега действие, би го нарекал, което реших да усвоя, е Human Design. Едно прекрасно знание, до което бих желал да се докоснат колкото се може повече хора. Обучавам се, много време отнема, но съм удовлетворен от това, което научавам за себе си. Научих, че много често ние живеем не за това, за което сме създадени, а се осланяме на чуждо мнение. На мнение на гуру, на общество, на родители, на приятели. А не слушаме тялото ни, нашия водач, нашия истински пръв приятел. Но и така, всичко започна с етеричните масла. И не които да е етерични масла, тези на дотера прекрасни, за които много благодаря на Теменушка Начкова Василева. Тя ме запозна с тях. Тя ме водише в началото, докато стъпих на краката си, за да мога спокойно да ги използвам. Не само да ги използвам, но да помагам и на други хора. Благодаря много и за помощта на Петя Савова и Ванела Стаматова, с която създадахме една фейсбук група Хора без възраст. Пак с идеята да помагаме. Да помагаме на хората и те да помагат на нас. Да имаме обратна връзка, което всъщност пък е истината за нетворк срещите
OpenPeople. Виждате как всичко следва едно след друго, едно в друго, надгражда се. Не спирам да се уча, пак казвам, не искам да бъда ничий гуру, ничий водач. Единственото ми желание е да помагам и да предам знанията, които съм усвоил. Така че споделете знанието за моето видео със своите приятели, абонирайте се за моя YouTube канал, посетете страничката ми Етерични масла за психично и емоционално здраве. Посетете и групата Хора без възраст, в която работим заедно с Петя Савова и Иванила Стаматова. Ще продължавам. Надявам се да не ви тормозя много. Няма. Аз съм само полезен. При мен няма отрицателно въздействие. Така че ще се радвам да ви видя и всяка събота 9:30 в Криминал Денс център и на моите срещи OpenPeople и на срещите за етерични масла, тяхното познаване и използване, които също организирам. Радвам се, че днес до тук бяхме заедно. Надявам се и се надявам. Сигурен съм, че скоро ще се срещнем и на живо.